рязко сменяме темата. И имаме жива връзка с Валентин Симеонов, атмосферен учен, с който си говорим за безпрецедентно в човешката история. Ледниците, фандите се топят. Здравейте, господин Симеонов. Кажете ми, защо да е безпрецедентно? Чували сме доста често, че се топят ледници. Специално за андите ли е нещо шокиращо в случая? Не, това е поредица от изследвания, които показват, че нивото на ледниците е най-ниско от последните 13 000 години. Но ледниците в тропическите области, специално в Андите, се топят. И въпросът е дали по-скоро е вече ясно, че те са минали някаква критична точка, от която няма връщане назад. Топенето на ледниците навсякъде, не само в Андите. Големите ледници в Аржентина, Канада, Хималаите, най-големите големия ледник извън Антарктика, Гренландия, се топи също, ускоряващо ледника на Твайц, или по-известен като ледника на Страшния съд, също е пред разпад. Така че това е глобален процес. Ледниците в Алпите изчезват в Швейцария от 30-та година до сега. 60% от обема на ледниците е изчезнал. Само последните две години 10% е това намаление. Ледниците са важни и изчезването има сериозен проблем, защото те спомагат за стабилизирането на климата. Ледниците поглъщат, а вие показвате снимка от Юнгфрау Йох, ледниците показват, отразяват голяма част от слънчевата светлина и не позволяват Земята да се затопля. Земята се затопля от слънчевата светлина и се охлажда, като отделя топлина в космоса, на което пречат парниковите газове, отделени от човечеството. Да, това е един от ледниците под Юнгфрау Йох. Аз работих там 15 години, имах инсталация. Всяка година наблюдавах как точно този ледник есента се отделя се качва нагоре с десетки метра. Другата важна роля на ледниците е, че те са резервуар за вода. Без тях лятното ниво на реките ще спадне много, и това се отнася не само за реките, които не ни засягат толкова като Рейн, Рона, По, но и за Дунав, за която около една трета от годишния дебит идва от Алпите. А изчезването на ледниците ще намали този дебит, което е опасност не само за водоснабдяването, но и за енергетиката, защото може да спре охлаждането на ядрената централа в Козлодуй поради липса на вода. Миналата година това се случи в Франция с няколко централи. Те спряха поради липса на охлаждаща вода от големи реки. Освен това се увеличават... Кажете ни, какъв би изглеждал светът без ледници, или по-скоро да кажем с продължаващо такова ускорено топене на ледниците в планетарен мащаб? На първо място ще се повишат още глобалните температури. След това ще има недостиг на вода, защото няколко милиарда души зависят от водата от ледниците. Пример Китай и Индия. Там намаляването на ледниците в Хималай е много сериозен проблем. Освен това, това може да доведе до войни за вода. Както споменах сега, Китай и Индия, Тибетското плато, Китай строи големи язовири, които спират водата към Индия, на големите индийски реки. И проблем, такива примери има много по света. Така че изчезването на ледниците е просто един от процесите, свързани с климатичните промени, но той има крайно неблагоприятни условия. Освен това се увеличават условията в страните, където има ледници. Се увеличават условията за свлачища, срутища, наводнения, защото се образуват ледникови езера, които в един момент могат спонтанно да разрушат стените си и да предизвикват големи наводнения. Добре, но
Много ви благодаря. Валентин Симеонов, атмосферен учен. Говорихме си за безпрецедентният случай в човешката история. Ледниците, фандите се топят. Чухте мнението на учени, обаче без ледници животът на Земята ще става все по-труден, а през последните 30 години наблюдаваме изключително ускорен такъв ефект. Надяваме се, че мерки ще бъдат взети. Надяваме се, че няма да стигнем до тези дистопични варианти, които рисуват учените. Така твоя ден приключва за днес. Останете с програмата на Нова Нюс. Аз съм Йордан Бързаков. Приятен ден!